Здравейте, аз съм Цецко Цецков и днес ще правим модибоксинг на новите ми игри. Това е първата. Диска вътре. Ето и, че ви трябва това за него. Е това, камера специална. Сега че ви покажам и джойстик. Специален е. Опс, включих. И GTI 4. Включим. GTI 4 на 3 части. Нико. То го не знам и то го не знам. Ако ви е харесало това клипче, дайте палец нагоре, коментирайте, абонирайте се и ще се видим, когато се видим. Чао!